Здравейте! Сега това ми е втория видеоклип и пак ще ви покажа нещо като за рожден ден. Например, за телефона си свалите. Ехо, какво става? Винаги може да имате за какво. Знаете ли новата версия на Talking? Пишете Talking и там ще ви излезе Ginger или там оранжевото коте и си намирате там да пише Birthday. Един вид за рождения ден. Има две. Едното за рожден ден, другото си е нормално. Ако някой гледал версията Дядо Коледа, има втора версия, която е с оранжево коте. Вече има и така, и да не ви обяснявам по видео. Ето как трябва да изглежда. Ето така. Ето го. Birthday. И може. Това е моят видеоклип. И ако искате да сте като с най-известното куче, аз сега ще ви покажа една от известните породи. Ела, ето една известна порода. Това е мини чихуахуа. Втората е нормална чихуахуа. Това е женско. Моето кученце Роузи. Вторите видове са мопсовете. Те пак са известни, но според мен чихуата са по-известни. За някой, който има мопс. И йоркширски ретривър също е известен. А от котките са известни оранжевите, черните, кафевите, белите с кафевичко или белите с черни, всекакви. Но първите са оранжеви и пухкави. И имам приятелки, които имат точно такива кучета, които избрах. Може и бигъл. Тази порода куче също е интересна. Има и една... не помня как се казваше породата, но те са като мънички, като топчета, като топченца, като меченца. Те са интересни породи също. Това е за интересните породи. Това от мене. Чао! Известно.